Здравейте, добре дошли в канала ми. Това видео ще бъде малко по-различно от другите, тъй като искам да тествам с вас някои нови продукти, които съм си купила. Освен това, за канала ми има вече две нови неща, които ви казах, че ще ви покажа в предишното видео. Това са микрофон, който в момента не съм сложила на камерата, знам, но просто нещо звука не ми хареса как се чува, въобще не се чува нищо. Ще се опитаме да го правим по-късно, но сега искам да ви кажа, че просто съм си взела микрофона за видеята. Надявам се следващото видео да е с малко по-добро качество и ви моля да светелите поне една 2 минути, за да ми кажете долу в коментарите на следващото видео какво ще бъде качеството. Просто ви предупреждавам от сега. Но другото нещо, което закупих за видеята отново е този трипод, който това е приставка за телефон, но по принцип не е с приставка, не се използва така с злобе. Добре, не знам какво да говоря, но ще го използвам за видеокамерата, защото ми е много нестабилна ръката понякога и вие усещате все пак как латушкам. Но има приставка за телефон и затова съм решила да го взема този трипод. Надявам се следващите качества на видеята малко да се подобрят, но сега сме събрали тук с друго, ще тестваме козметични продукти с вас. Ще останем един цял ден, защото трябва да изчакам 24 часа, за да видя какъв ще бъде ефекта от едното нещо. Интрото става много дълго. Продължавайте да гледате. Най-вероятно вече знаете какви са продуктите, които днес ще тествам с вас. Това са ето този крем за ръце, който е от EOS, който закупихме в събота, когато ходихме на Шумен, заедно с приставката. Но и за микрофон трябваше някои неща да закупувам. Но искам да ви кажа, че ще днес ще тестваме кремът на EOS, който е за ръце. И това, което ми хареса в крема е, че пише, че има какао масло, алоe вера, масло от ши. Това са трите масла, които с кокосовото масло, четирите масла, които обожавам за козметиката, са нещо yes. Винаги, когато си търсите някаква козметика, търсете да е с или поне едно от двете тези масла, защото търсете в козметиката, която вие купувате, да има поне едно от тези масла, за да знаете, че тази козметика ще бъде почти натурална и наистина ще има, не знам дали ще ви почти натурална, но искам да знаете, че тези масла уникално обогатяват кожата, правят супер мека, хидратирана, просто за да имате нещо, някакъв хубав продукт, който да използвате всеки ден за хидратация. Купете си някой, който да бъде с едно от тези масла, защото наистина ще ви свърши огромна работа. Също така можете да вземете и кокосово масло, което също е супер добра сделка до алавера, също толкова добър избор за вас. Тези два продукта са, първото нещо е коректора от Avon, който е с уникална покривност. Просто тези два продукта ги пробвах вече. Този не е още разпакован, тъй като искам пред вас да го направим, но тези два продукта ги разпаковах вече и тествах ги 3 пъти, 4-5 пъти съм си ги слагала. И имам мнение за тях, което сега ще ви споделя с вас, защото искам, ако вие си вземете, т.е. ако вие решите да си го купувате, вие да знаете предварително какво ще си купите. Просто да ви предупредя един вид. Днес ще ви споделя мнение за тези два продукта, ще си ги сложа и на лицето и на устните, за да видите как изглеждат и ще пробваме този крем от EOS, за който след малко ще ви разправям и ще ви разказвам, но сега искам да ви разкажа малко за тези продукти. Това е коректора на Avon, който е от серията Mark, надявам се правилно да го държа, да. Това е коректора на Avon от серията Mark, който коректор е с уникална покривност. Просто нямам такъв покривен продукт в моята колекция. Уникална покривност, страхотно се разнася, много добре се разнася, но това, което не ми харесва е първо, че е аромата. Аромата е някакси ужасно. Не е за мен този аромат. Освен аромата, не ми хареса самата консистенция, защото вие в момента можете да видите, не знам дали можете да видите, но ако видите тук, вие не знам дали виждате, но аз виждам едни такива тъмни кръгове, не тъмни кръгове, някакви тъмни следи. Имам чувство, че това е от олио на този крем, защото консистенцията му е меко казано отвратителна. Имайте предвид, че този коректор въобще не става за мазна кожа като моята. Поръчах си го, да, защото ми трябваше коректор, този на есен ми свърши. Но това, от което не съм доволна от коректора, е, че просто консистенцията му е толкова тежка и ми омазнява буквално 3 пъти, 4 пъти по-бързо самото лице, особено около носа, където няма как да не ми се омазните зоната, просто челото и носа се омазняват супер бързо, но този коректор някакси имам чувство, че е толкова мазна консистенцията му и ми омазнява лицето сигурно 3 пъти по-бързо. Дълготраене, да, съгласна съм с това, има уникално покритие, самата миризма и самата консистенция, самата... Не знам как се усеща, но ужасно при другите хора, но ужасно при мен се усеща, защото има мазна кожа и това не е най-добрият вариант за мен.
И супер подходящ за хора с суха кожа. Вие сами видяхте как това мазно, не знам, олио се е събрало тук и как... Днес нямам чувство, че слагам някакво олио по лицето. И вие виждате, ако не разтърка малко коректора, то просто там си стои олиото. И общо взето не ми харесва това в него. Да. Искам да ви поговоря малко и за балсамът от Nivea, който е лимитираната колекция. Балсамът ми е червен, въпреки че много исках да си взема зеления. Това е коледната им колекция, ако не се лъжа. Бяха го пратили на другите влогърки. Аз просто като видях, че има зелен и аз поисках, разбира се, да си взема зелен. Но не стана да си взема зелен и има ги в CBA, между другото, за 4 лева. Касиерката най-нагло ми взе балсама от ръцете. Взе ми зеления, остави го и взе червения, който се беше набутал някъде с скъсана опаковка и каза, че ако имам зелено на устните, т.е. от балсама, устните ми ще ли да бъдат зелени. И в съответно тя просто го чухна и нямах никакво време за реакция, просто не исках да задавам никакви скандали, но това неуважение на другия избор не е хубаво. Просто тя ми взе червения, но сега като се замисля, сякаш червения е малко по-добре избор, тъй като зеленото не знаех как ще се впише с другите неща. Вкъщи всичко е розово, червено и няма как да се впише зеленото с това. Може би е по-добре избор червения. Другото нещо, за което пък не съм съгласна с балсама, е, че всички казват по външния му вид, че балсамът би трябвало да бъде хем червен, хем блестящ. No. Балсамът като се отвори, първото нещо, което виждам във всяка гилза, първото нещо, което забелязвам във всяка гилза и което ми прави най-голямо впечатление във всяка гилза е дали гилзата се отваря и дали се прибира. И просто гилзата е невероятна. Това, което второто нещо ми направи впечатление е, че мирише уникално зле. На брокат. Балсама мирише уникално зле. Просто това не е моята миризма. Не знам на кой ще му хареса, не мирише почти на нищо, но мирише на брокат. Или нещо такова, просто мирише уникално гадно. Кремът е съставен от супер много натурални съставки и най-важното за крема е, че той е веган, така че за тези от вас, които са веган, можете да отидете веднага да си го вземете, ако търсите крем, който да бъде хубав. И за 44 мл мисля, че цената е добре. Цената е около 8 лева, 7,99, точно 7,99, което никой няма да ви брои едната стотинка. Така че 8 лева е, така да си го кажем, балсама. И надявам се да е хубав. Моят балсам е розовия, има и един зелен, синьото, ето ще го сложа тюркоазен зелен, който се казва Fresh Flowers. Името му ще бъде написано някъде по екрана, ако го намеря в интернет, тъй като нямах толкова време да го запомням. Но този балсам се казва Berry Blossom, това значи, че може би ще мирише на боровинки. Да се надяваме, че ще мирише на боровинки. Аз не обичам боровинки, така че да се надяваме да не мирише на боровинки. Балсамът се съставя от супер много масла. Не знам как може да има толкова хубав балсам с толкова много балсам. Стига с този балсам! Ужасно много харесвам упаковките на EOS. Не знам на вас харесват ли ви, но на мен... О, божко, много са хубави. Паря. Отвори се. О, кремът е жълт. И малко се изплёкнах на това. Нямам си идея, между другото, как ще... ето. Точно такива аромати харесвам за кремове. Ето това е крема. Не знам тук, между другото, защо не се личи, че е такъв жълт, но наистина е жълт крема. Точно такъв аромат харесвам за кремове. Не знам как се го оцелих, но много ми харесва. Така... Бих пробвала и другият кремовете, т.е. тюркоазения крем. Но нека да видим този дали ще ми хареса самата формула. И сега това, което ще направя, е просто да си го размажа. О, не! Много е приятен! Мирише на някакъв парфюм и е страхотен. Точно на боровинка, но не на гадните сини боровинки или лилави или какви бяха там сини боровинки, за сигурна съм. Уникално се усеща на кожата. Много е освежаващо, даже ми е студено на ръцете в момента, не знам точно как да ви го обясня, но се усеща уникално и бих си сложила още, защото мисля, че не ми е достатъчно това количество. Уникално се усеща на кожата, хора. И yes! Кожата ми изглежда по-хидратирана, по-гладка и по-мека веднага след нанасянето му. Уникален крем. Бих си взела още. Наистина мисля да го използвам вече всеки ден. В принцип не използвам крем за ръце всеки ден. Това нещо ще го използвам през час. Не съжалявам за нито една стотинка дадено за него, нито за EOS балсам, нито за лосьона за ръце, не крема за ръце, лосьона за ръце. И
Не знам какво да ви кажа, честно казано, обожавам го, наистина е страхотен. 3,26 вие виждате ли, не знам дали виждате, но 3,26, така че надявам се след около няколко часа пак да се включа, за да ви кажа какви са ми първите впечатления от оставането с този крем. Хубавото е, че ръцете ми миришат все така приятно на боровинки. Сериозно съм хора, много е хубав аромата, но ако трябваше да избирам между този на Adventure и този аромат, по принцип съм си свикнала с този на Adventure, така че може би не бих го сменила аромата, но пък самото действие на крема това ми харесва повече сякаш. Днес е 9 и правя набързо едно бързо обобщение от продуктите, защото в момента нямам никакво време да сядам да снимам отново. Вчера лосьона ми стоя със същия аромат, седно току-що съм го занесла до 9, 10, 11 часа и след това към 12 леко аромата започна да изчезва. В момента нищо не се усеща на ръцете ми, но като имам предвид, че ги мих 3 пъти през това време, т.е. от вчера към 2 часа след обяд 3, измих си ръцете, може би след това към 4 някъде, лосьон все пак се усещаше на мен. О, не. В момента нищо не миришат ръцете ми, но задължително бих го използвала в ежедневието, защото е толкова лек. Общото обобщение е да, заслужава си парите за този крем, този лосьон по-скоро. Аз много го харесах. Харесайте това видео, абонирайте се за канала ми, също така разбрах, че доста голяма част от вас иска да направя грим колекцията сега. Така че сега ще я направя някъде този месец, като намеря време, но знаете, че супер бавно се обработва това нещо, така че не очаквайте като го заснема и да го кача. И това беше от мен. Чао, чао!